32 на 100 е дълът на сивата икономика, показват данни на бизнеса. Предприемачите на светло за последните 4 години са се увеличили. Правителството отчете по-добра събираемост с 13,5% на здравните вноски за последната година, откакто се прие неплащането им да бъде считано за престъпление. По думите на премиера, ако държавата продължи да работи както до сега, делът на сивата икономика може да се намали на половина в следващите години до 2020. Сега България е втора в Европа по дял на сивата икономика след Румъния.